Здравейте! Днешното видео е за това по колко вода да пием на ден. Наистина има една тенденция, в която постоянно ни казват да се наливаме с вода, но разбира се, има винаги някаква дозировка, където след едно количество може да навреди на организма. Също така има много хора, които изобщо не пият вода и са постоянно дехидратирани, а да не говорим, че много често хората, които са в наднормено тегло, са тези, които не пият достатъчно вода. За всички, които не ме познават и са в канала за първи път с това видео, се представям. Казвам се Стела Колева и съм холистичен нутриционист и йога преподавател за деца и възрастни. В този канал ще намерите много видеа точно на тема здравословен начин на живот, избавяне от излишното тегло, практики по йога, практики по пилатес, програми за отслабване, медитации и всичко, което е свързано с усещането да се чувстваме добре. Връщам се към водата и като цяло идеята е да свикнем с това да пием вода, да не си мислим, че всички останали напитки са вода, защото първо всичко, което нали е, да кажем, сокове, плодови сокове, в тях има захар и те наистина са калорични и нямат това, нали, тези ползи от водата, независимо от това, че хидратират по друг начин. Чая, особено зеления чай и кафето имат диуретичен ефект, което означава, че по-често уринираме и ако пием кафе и чай, даже още повече трябва да пием вода. Алкохола също дехидратира и има този ефект и за това хората, които консумират алкохол, също трябва да пият вода, а най-добре да го спрат. Много често казвам какво е моето мнение за алкохола, така че ако все пак не може да спрете да пиете алкохол, горе-долу гледайте на една чаша вино, да изпиете 2-3 чаши вода и по същия начин да и с концентрата. Така че като цяло наистина водата е важна, но как точно да знаем колко да пием? И понеже всеки казва 2 литра, 4 литра, нали, няма как да бъде универсално за всички. Естествено, че като и хранителните режими и всичко останало, т.е. на базата на много фактори, нали, спрямо жени или мъже като пол, спрямо години и най-вече физическа активност, защото е ясно, че човек, който тренира повече, се поти повече, любителите на сауна, на такива спа процедури, нали, парна баня и хамам, такива, които евентуално тялото се поти също. Също хората, които просто се потят и без физическа активност, те трябва да пият повече вода. Като цяло, това, което е препоръчително и наистина е факт, е 30 мл на килограм. Това е, което може да сметнете за вас, това е абсолютният минимум, който трябва да се приема като вода. Например, аз съм 55 кг и трябва да приемам, да кажем, 1,7 литра вода на ден. Да, обаче, ако спортуваме и ако имаме активен начин на живот или просто ако живеем в топла среда, където постоянно е топло или пък лятото, е хубаво тогава да дигнем това количество с 30%, 30-40% отгоре. Като пак казвам, относително е, нали, това всичкото това се изчислява както един калориен прием, така и водата, за да знаем точно колко да пием. Да кажем, примерно, на мене ми трябват минимум около 2 литра и 200 и 300 мл вода всеки ден. Аз пия около 2 литра и половина, понякога мога да стигна и до 3 литра, но рядко. Така че това по този начин може да изчислите и вие колко вода ви е необходима. Според мен е хубаво дали да се пие не по-малко от 1,8 литра. При възрастните хора може да е такова количество, да е по-малко. При активните хора трябва да е повече. Така че това е също важно да се знае. И също така е много важно да не се прекалява също и с водата. Смятам, че над 3 литра и половина дори може да навреди. Имайте в предвид, че когато се консумира, когато се приема по-голямо количество вода, почваме, нали, да оставаме с по-ограничено
количество на хранителни вещества, визирам минерали и соли, и това може да доведе до едно замайване, до един сътовъртеж, до едно падане на кръвното, може да доведе до главоболие, може да доведе до умора, и хората да си мислят, дай сега се наливам с вода, за да, нали, да се чувствам по-свеж, а в същото време наистина да почне да липсват тези важни минерали за организма. И просто организма си го изисква това нещо. Не може, нали, да го изчистваме изцяло с тази вода от важните минерали, и затова, ако вие все пак обичате да пиете много вода, вижте все пак колко консумирате и гледайте да не е в някакви ненормални количества, нали, смисъл вече 4 литра, според мен е прекалено много, натоварва бъбреците, и това също не е окей. Може да пиете напитки с електролити или просто да си купите такива от аптеката, които да ги разтваряте вкъщи във вода, но електролитите са много-много важни в случая, когато пиете много количество вода. Пак може да се движите по таблицата, по изчисленията, които ви дадах, и горе-долу това е, нали, необходимото за това организма да го поддържаме в добро здраве. Се наливате с вода просто защото не искате да се храните или да оставате по-дълго време без храна, нали, за цел отслабване. Няма да отслабнете само ако се наливате с вода, просто храната си е абсолютно жизнено важна. Също така, ако се наливате, защото смятате, че по този начин кожата ще ви се хидратира. Да, хидратира се, но не очаквайте, че примерно като изпиете още 1 литър отгоре, кожата ще ви засияе или ще стане по-хидратирана. Просто най-много да си натоварите бъбреците. Така че горе-долу пийте по една чаша на ден в часовете от 9 до 6, ако сте в работно време в офис и ви е трудно, нали, да свикнете с приема на вода. Това според мен е най-лесният вариант, на всеки час по една чаша. Или просто си купувате една бутилка от литър и половина и сте абсолютно сигурни, че изпивате, нали, до вечеря, където може, нали, да приемете примерно още една-две чаши, да стигнете до 2 литра. И така, ако не спортувате и не сте от хората, които се потят, може да минете и до 2 литра с вода. Но, пак казвам, наистина е на база на килограми и мисля, че под 2 литра наистина е малко. Така че ориентираща ви бъде бутилката или чашите. Благодаря, че бяхте с мен до края на това видео. Оставете ми в коментар и вие да ми кажете колко вода пиете на ден, трудно ли ви е да пиете повече или пък прекалявате. Ще се радвам наистина да имаме тази взаимовръзка. Благодаря!